Само преди 10 дена българската европолиткомисарка, известна тук като Кристалина Георгиева, е излъгала в Европейския парламент, че никога не се е казвала Сталинка. И сега ви нося, за да ви покажа, няма да правя реклама на изданието, но ето да го видите, свидетелство на неин съученик от първо отделение, който обяснява, че тя не само се е казвала Сталинка, тя е записана като Сталинка в училище и са изменили името на Кристалина едва във втори клас през 1961 година, когато най-сетне тук се е заговорило за култа към личността на Йосиф Сталин. Добре, това са вашите момчета. И когато тук говорим за... обръщаме се към вас с обидни квалификации, може би, не се сърдете. Вие сте доказали точно това. Направих изчисление в този материал, който ще кача утре. Истинската избирателна активност на изборите от 5 октомври, реалната е 69%. Не 49. 69. Това също е друга тема. Тук като джунгла е някаква джунгла.